Добре, здравейте, приятели, здравейте, машини, добре дошли в първото видео за този канал. Днескашното видео ще бъде малко по-така да ви питам какво искате да снимам, какви неща като цяло искате да правя в този канал, защото главната ми идея е просто да се забавлявам и да играя в Майнкрафт, защото това е една наистина много хубава игра. Както виждате, това вече е започнат свят. Аз съм в Netherite, обаче не съм ги сложил нещата. След някое друго видео, даже след малко можем да направим нов сървър, в който да почнем чисто наново. И там реално ще почвам да качвам една идея малко по-дълги видеа, защото още сега днеска почнах да снимам. Обработването ми е малък проблем, но за много кратко време. И като цяло, да, днес сега малко ще почнем. Ще ги прави видеята малко по-цели, обаче малко по-скучни може да са първоначално, докато почна да ги обработвам. И като цяло, да, благодаря. Сега нека да започваме с нещо. Сега, главно, като цяло, да, аз пак ще го кажа, че искам да качвам Майнкрафт в този канал и някакви други игри. Като цяло гейминг. И сега идеята ми, ако искате да ви разведа малко в сървъра, ще почнем от спаун. Добре, ще почнем от най-вкрая. Това тук е сделка или не. Направих вчера, мисля. Не, по-вчера. Направихме сделка или не. Тук сяда играча. Ако не знаете правилата, в някой друг епизод ще ги разказвам. И да, на горния етаж, както видяхте, има и горен етаж. Ще бъде нещо друго, което още не сме го решили. Да, само... Ау, болен... И като цяло, да, това е едно от местенцата, което ние играем. Ако питате откъде са тия фойерверки, имаме и Gunpowder ферма, и Sugarcane ферма. Ако искате някой път мога да ви разведа, просто днес ще е малко по-така епизод. Храната просто ги убих с Looting 3 меча заради това. Така, да продължаваме. Това е къщата на един от момчетата, които играе. Сигурно и него може да го видите в някои от нашите епизоди. И да, ето това е неговата къща, малко по-странна, но всеки с проблемите си. Минаваме надясно и виждаме, какво виждаме? Магазин за Wither Skeleton глави. Това е от мен, ето разпределено всичко и тук се плаща. Това е един диамантен блок според мен, което е много по-добра цена. Тук даже продаме и бикани готови. Ето тук са продадени биканите. Нямаме още продажби, защото почти никой не е влязл в сървъра. Ето, ако ви е познат, ако сте гледали пакта сезон 7, значи абсолютно ви е наясно. Да! Снимам! Quiet. Play for you. Да, мама, малко се обадя. Така, продължаваме към... продължим на тук. Това е... Ела, чакай малко, бе! Идвам! Много са гадни тези хора. Ето, идвам, ставам! Майка, идвам, мегата първото видео. Ето на тук е нашата скромна книжарница, която се казва книжарница страхотна. Тук са разписани, всичко има. И познайте, касата е празна, менника не е продаден, менника се краде. Сега продължаваме към следващата местенце. Тук. И както касата е празна. Обаче, ето, това е моето най-голямо вдъхновение. Пържолите. Това е най-хубавото нещо. Някой ми е откраднал место. Тук имаше ценоразпис. Както и да е, после ще го правим. Да продължаваме към магазина за факли, който е доста добре магазина. Просто сега съм обрал нещата. Това е къщата на модераторката, която е създала сървъра. Тук има News. Моля някой да си купил? Не, той никой не е бил сървъра, така че продължаваме тук. Това е казино, което още не е готово. Това тук е магазин за Iron. Охо, даже има и продажби. Няма да ги вземе на Лаздер, той да си ги вземе и да си ги вземе. След това минаваме магазина за Блейзърот. Това не знам какво прави тук. Как може такова нещо? Така, тук не вярвам някой да си е купил. Да, както винаги. Сега минаваме към... Това е на Лазър къщата.
Ето, това е магазин за вълна. Най-първият магазин в този сервер. И като цяло, да, това е магазин за дърво. Ще кача така, просто да, малко. Малко са да върти свят. Ето тук дърво. Ако искате дърво, имаме и ферма за дърво. Да, имаме ферми. Ние сме ни фермери, които само фермерстват. Ето това тук е студиото, на което се пише нещата. Ето така. Ето тук са нещата. Тук има Envily, магазин за Iron фермата, която сега ще отида даже и да ви я покажа. Стоях вчера цяла вечер АФК. Това е сградата на едно момче, Давид се казва. Той се е довършил даже. Браво на него. И ето я тук фермата за Iron. Само една е, ще стане повече, да, знам. Ето за сега е направена горе-долу, около... Те букуци не ги гледайте, преди да почна видеото. Ето, 37, само ако съм бил тук. И тук няма нищо все още. Това иска да е ферма. И това е моята скромна къща. Така, тя се състои от първи етаж. Първи етаж. Абсолютно нормален етаж. Обаче, ако щупим тия двата блока, ако отворим тук, затворим това, върнем двата блока, гледаме, аха, отворена врата. Сега идваме тук. Малко е странен начинът за затваряне, да. Ето, то се активира. И е затворено. Ето тук. Това е всичкото ми притежание, което имам в този сервер, който наистина ми трябва. Така, свалям. Взимам едно блокче. Пак го... Как може такова... Не мога да затворя. Добре, затворих. Така, и това е моето най-хубаво нещо в този сервер. А именно магазинът. Това е още ферма. Ето както виждате, тя е направена. И доста хубаво количество хъни ботъл и хъни комп. Сега ще заредим. Сега ще вземем целият хъни комп. Ще вземем малка част, за да заредим. И това, ако отидем направим нашите скромни изчисления, ще получим хъниблок, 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 блок. И сега ще оставя малко и така бутилки. Сега... Това ли беше? Това беше за шиърсите. Това е пак за шиърси, да. Така. Ето тук ги прибираме тези. Както виждате, да. И това е мястото, което е за дюпери, глупости, работи. Ето. Това нещо е много добро за изпечване. Защото сега ако слезем малко по-надолу, виждаме тук често е пълно. Обаче, както виждате, това не е много малко местенце. Ето, тук е заредено, тук е заредено, тук е заредено, тук не е заредено, тук не е заредено. Просто не са пълни целите, защото не съм стоял малко повече време АФК. И тук виждаме, че имаме... Какво ли имаме? Имаме дюпер, който прави много добро количество. Индустриално количество прави. Това е много стринг. И сега, ако не се лъжа, може би... Не. Къде бяха, бе? Митковци. Къде са митковците? Аз забравих къде са митковците. Да. Лекфил. Не, бяха и тук, да. Не, къде са митковци? Така, да, пардон. Имам и вилидьори, да, които са не много специални вилидьори, в смисъл, които просто да продавате стринг за емералди. Да, не е нищо вау, като ферма, магазин, да, просто си направя едно местенце, където може да си фарим емералди на воля. Обаче сега ще го спра, че ми... Ако няма звук, просто е така, не знам защо, просто съм го изправил звука за сега, за да ме чувате по-добре мен. Сега ще се кача тук нагоре и смятам тук да приключа това видео, като не забравяйте да се абонирате, да се включите към банката, за да ме последвате и ще си оставя моя инстаграм и аз ви казвам, айде, чао, майка!